Да, прави са абсолютно. Карлово така е застрояван през последните 30 години, че не е мислено много за места за паркиране и това не е голям проблем. Готов е работния проект за генерален транспортен план на град Карлово. Предстои да го обсъдим ние, да го обсъдим с съветниците, да направим обществено обсъждане и през месец октомври на октомврийската сесия да го приемем, а в този генерален транспортен план ще бъдат ясно указани сините зони в Карлово, където ще има почасово паркиране, зелените зони, в които ще бъде по-свободен режим и местата в града, където паркирането може да се прави безплатно. Докато не се въведе такъв ред, винаги ще има проблеми с паркирането. Знаете, че в всички градове в България, дори в най-големите, е лукс вече да паркираш нормално и така да не ти вдигнат колата. Нашата цел е да въведем ред и средствата, които получаваме от сините зони, да влизат в общинския бюджет и да отиват само за поддържане на улиците и за знаците в града и в общината. Абсолютно сте права, има готов работен проект. Гласувахме даже средства в бюджета, за да можем да го разширим, да го направим наистина паркинг, очертан с отводняване, зелените площи да оправим. Оказва се, че наемателите на двата павилиона, които са разположени там, на които отдавна е изтекал договора, оспорваха моята заповед за премахване на павилионите. И сега сме в съдебен спор. Докато не решим този съдебен спор, аз не мога да ги премахна, за да започнем изграждането на паркинга. Там, с реализирането на проекта, изграждането на новия паркинг, ние ще осигурим допълнителни още 15 паркоместа, така че ще станат или 30 или 35 паркоместа на това място.